През януари започват проверки за нерегистрирани еднодневни договори на територията на Бюрото по труда в Русе. Експертите имат съмнение, че техният брой е много по-голям от този, който е вписан в официалния регистър. При всички случаи използваните договори са много повече от тези, които са дошли и са регистрирали при нас. Ние може би ще трябва да се направим, труда през януари. Някои от тези работодатели да ги посетим или по телефон ще видим. От тях да получим обратната информация, тяхно сътрудничество, какво се случва, защото това, което се случва при нас, идвайки, регистрирайки така, заето самите безработни, е много скъдна информацията. Общо регистрираните еднодневни договори през годината са около 800. Най-много има в община Русе, където трима работодатели са сключили над 330 договора.